Знаете, за това става въпрос, че върво искам да кажа, че съм много гордо съм на тази сцена. Благодаря на хората от София Лайф Клуб, че ми предоставиха тази възможност. И така вече е факт, албумът ми ще бъде на пазара в началото на месец юли. Издаден от The New End Untouchable Ghetto Productions. Едно лятно парче и валято. Музиката на Димитър Гетов и на Гето Мен. Oh shit. За какво не би рапирал? Има ли тема табу? Не, няма смисъл. По принцип, табу е табу за рапа. В смисъл, че в рапа няма табу. Той затова е рап, защото примерно имаме стил. Еди какъв си, еди какъв си. Те имат ограничение, не мога да кажем това, това, това и това. Докато рап музиката, тя няма табу. Също тя затова се прокламира по този начин. И самата рап музика, знаете, че е тръгнала от Нью-Йорк, от South Central, Лос Анджелес, където афроамериканците са били това, което са те се отразявали, всъщност какво се случва в тяхното общество. Ние по никакъв начин не искаме да ги копираме, но този стил музика малко или много може да прилепне в социална среда като България, защото имаме много проблеми, имаме много неща, които не се казват, има много неща, които искат да се скрият, имаме 20 години лъжи през демокрацията, така че рап музиката е един доста подходящ стил за България, не мисля? Мисля. Мацки, кинти, леко генгста. Обикновено това е клишето за рап. Какво е различното при теб? И коли също? Различното в мен е, че разполагам с наличните средства. Тоест аз, ако примерно днес съм си купил това нещо, ще го изпея, че съм си го купил, нали смисъл. Няма да е нещо, което нямам. Добре, мислиш, че в съвременния свят вече е възможно да има, да се купуват албуми, да се дават пари за музика? Не изглеждат ли изпълнителите, които го искат това, просто алчни в очите на хората, които вече живеят с MP3-ките? MP3-ките не могат да бъдат спряни, но мисля, че ако самите изпълнители настояват да продължават да имат диско, защото някои изпълнители в момента казват, за какво ще издавам албум, пускам го да се купи с MP3, което за мен не е готино, защото в крайна сметка самият изпълнител сам се предава и той казва, няма смисъл, нали. Напротив, аз казвам обратното, трябва да има диск, трябва да се пусне тираж, трябва да го има в магазина, човек да го пипне, да го отвори, да си извади обложката и така. И после театър, червен демократа, цирка е пълен в нашата държава, за света се случва нещо, не го виждам, но усещам, гето мен, бита ми зарежда.